Ракич си благословен ти в казан си се варила пекла и от сламка си текла. Во име Отца, Сина и Святого Духа. Амин. Амин, амин. Ма той работи. Ти, Требян. Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители, драги радиослушатели. Записвам една първа серия, която е кратка, защото трябва да ви се похваля, че днес завърших поредната си мижена доцентска титла и съм завършил доктор психопат. Киркендия, какво си написала? Психопатър, казвам пък, каквото е тая. Завършил съм го, да знаете, от днес нататък давам психиатрични клинични пътеки. Или психиатрични, клинични, или не клинични, но някакви психиатрични работи давам, защото съм завършил вече. Съм доктор психопатър, да. Това е. Ако имате нужда за оформяне на психопатията си, знаете ма, идвате, не взимам много, 100-200 грама ракия на 20 минути. Не повече. Обаче аз знам, че след 200 грама ракия, каква приказка се отвързва, носете за тамачаната, честно казано, от този апдейт на мозъка. Той нещо обстрава всякаква психопатия и води до нови. Чао!